Високо в небето, BTV Cinema. Високо в небето, неделя, 21 часа. Те преминаха много изпитания. Печелиха и губеха, но запазиха любовта си. Сега обаче всичко ще се промени. Златно момче. Нов сезон. От 15 септември, 20 часа по BTV Story. Талантът няма граници. Той пътува в невъзможното. Впечатлява. Изненадва. И се завръща отново. България търси талант. От септември по BTV. Тази вечер в Survivor. Това е последното изпитание за личен имунитет. Мобилизирайте се, защото финалният спринт започва. Ще ги побъркам. Искам да търсят, искам да се чудят. Още самото начало на играта аз бях преценил, че преди края ще отрежа главата. Сори, но това е Survivor. Последният човек, изгонен от племето на Порондо, това е... Survivor. Скритият идол. Тази вечер, 21:30. BTV. Добре дошли на годишния фирмен пикник на Монтесито. Помнете, че целта е да се забавляваме. Така, надявам се да не му се вържите на приказките. Знам, че си дребно, но имаш нечовешки метаболизъм. Лас Вегас. Ясно е. Готвил си се усърдно, а? Какво ще кажеш да приключваме? До вечера в 23:30. По BTV. Лице в лице се завръща на 1 септември. Времето за въпроси, времето за отговори с мен, Цветанка Ризова. Всеки делник от 17:20 по BTV. Преди обед. Нов сезон. От 1 септември. Всеки делник от 9:30 до обедните новини.